И така, поставяме на масата спорът за и против паметника на Съветската армия, тъй като, както ви казах, този паметник предстои да бъде преместен. Самите фигури на паметника, по-конкретно, защото днес Трайчо Трайков, районния кмет на район Средец в София, го обяви това. Ще се преценява и все още ще се мисли къде точно да се преместят тези фигури. Но пък вчера Изправи се България, формацията на Мая Манолова обяви, че ще обжалва това решение и решихме да направим един своеобразен сблъсък между Асен Генов, колега журналист, водещ на Контракоментар, и Войслав Тодоров, който е представител на Изправи се БГ. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Добро утро. Радвам се да ви видя, господа. Може би да започнем с позицията за. Защо този паметник няма място в сърцето на София, в центъра на София? Какво трябва да се случи с него? Гледам към господин Генов и след това ще ви дам на вас думата с мотивите ви. Защо ще обжалвате това решение? Политическия и историческия разказ за това какво точно символизира този градеж, монумента на окупаторите, той е много сериозен, сложен и необходим на българското общество. Но струва ми се, тук акцента трябва да бъде върху в момента чисто технологичните аргументи, както на малкия кмет, на господин Трайков, така и на областния управител. Ясно е след експертиза, че фигурите на върха са компрометирани и всички видяхме снимката с пропукания. При това мисля, че над 1 метър беше размера, да, дължината. Всъщност за това се дава такава скорост. В рамките на 30 дни да бъдат премахнати. Струва ми се от съображение за сигурност, да, това е абсолютно необходимо. Говорим за вероятно десетки тонове на 35 метра над земята, а в подножието на обелиска, върху който са фигурите, особено в летния сезон, има деца, които там се занимават с алтернативни спортове, нали, скейтборд, да, акробатично колезнане и така нататък, ролерите. Но провеждат се и събития също. Има и събития, често има и политически събития. Там виждали сме дори другарката Митрофанова там да присъства на такива събития. Представете си международния скандал, който би възникнал при евентуално падане на фигурите. Веднага ГРУ ще провиди тук дългата ръка на Запада, на колективния Запад, на ЦРУ и какво ли не. Извън шегата, предписанията на четирикратно усилие на районния кмет на Средец да предизвика подобна проверка, отхвърлено от няколко областни управителя, най-накрая даде добър резултат. В смисъл, имаме наистина експертиза от инженер, при това, доколкото знам, доброволно направено, пробоно направена тази услуга, и областни управител се съгласил. Ако трябва да се върна към историческите аргументи, с удоволствие би го направил дори в рамките на този разговор. Аз определям демонтажа, преместването на фигурите и демонтажа на паметника като падането на българската Берлинска стена. Добре. Господин Тодоров, какви са мотивите на Изправи се България обаче да обжалва това решение? Като ви предлагам първо да се фокусираме на скоростта. Всъщност тази скорост от 30 дни е на практика наистина поради съображения за сигурност, или поне на мен също така ми звучи. Значи, тук са няколко моментите. Първо, трудно ми е да повярвам на една експертиза, която се обявява след като вече решението е взето. Първо решиха, че ще махат паметника, след това решиха, че трябва да го обявят за опасен, защото по друг начин просто не могат да го махат. Ама решението за махането на паметника не е ли по-отдавна? Даже имаше обвинение, да, че се тупа топката 2 или 3 години, не знам. То десетилетия има такова решение. Но след последното, което било взето в миналия общински, да, съвет. Да, и те вие сте между другото общински съветник, умишлено обаче не ви представих като такъв, да, защото тук искам да сте на друга платформа като сблъсък. Но мисълта ми е, че имате представа от решенията на Общинския съвет. Така е, да. И те обвиняваха областния управител, че предишният областен управител по време на служебните правителства, че той тупал топката и не се бил захванал с това решение. Обаче, вижте сега, когато дойде една власт, която очевидно има някакви идеологически мотиви за това нещо, на нас заради това ни е трудно да приемем като чиста монета това, което ни казва. Това от една страна. От друга страна, това бързане точно в момента, имате предвид, че той има и други измерения. Общинският съвет четвърти път не може да избере председател на Общинския съвет. Сега те първо се водят преговори. Петия опит, че се прави на 17 декември май. 18, да. Те първо ще се водят преговори с различните групи. И в момента десницата в София имат... Здравейте. На здраве.
Нездраве. Имат прост избор. Дали искат да махнат ГЕРБ след 18 години управление на ГЕРБ, или искат да ги вкарат от задната врата. Дали искат да водят война с корупцията, война с нагласените обществени поръчки, с ремонта на ремонта, или искат да водят идеологическите си войни и да продължат войната с история. Сега ви връщам пак на началото на въпроса, защото фокуса ви посочих нека в началото да бъде сигурността за гражданите. С снимки, които за снимка говореше господин Генов за компрометираната част на фигурите. Не случайно се настоява тяхното премахване. Не дай си Боже да бъдем поставени в ситуация, наистина някой да пострада. Вижте, усмихвам се леко, защото пак се сещам за така черния хумор на господин Генов за госпожа Митрофанова. Ние нямаме нищо против паметника да бъде реставриран, когато това се налага. Мисълта ми е, вярвате ли на тази експертиза или не, защото започнахте да критикувате експертизата по отношение на състоянието. Казвам, че имаме нашите съмнения поради това, че тя идва някакси удобно в момента, в който те решават, че ще махнат паметник. Приемаме, че влизаме в хипотезата, че експертизата е абсолютно професионално изпълнена. Какво ще предложите тогава? В такъв случай паметника нека да се реставрира, но той след това трябва да бъде върнат на мястото си, защото той е част от националното културно наследство. И тук вече влизате в другите той си аргументи. Той е паметник на културата. Той е заложен в общия устройствен план. Плана на княжеската градина го залага там. Ако те тръгнат това нещо да го променят, ще им отнеме години. Добре, господин Генов, как отговаряте на това? Между другото, среща се това мнение. Това е част от историята ни. Не бива да си затваряме очите. Защо да махаме този паметник? Какво ни пречи? Как отговаряте на тези аргументи? Част от културното ни историческо наследство. Ще си позволя да се съглася дискретно, деликатно по-скоро с това, че едва ли не плана на княжеската градина. Самото наименование княжеска градина предполага, че е правен много преди съветската армия да съществува като субект. И една историческа епоха и период много преди революцията в Съветския съюз, октомврийската и прочее и прочее. А по отношение на другия аргумент за битката, войната с историята, по-скоро разговорите около паметника на Съветската армия, така наречения монумента на окупационната армия, Червена армия, а и всички други артефакти от времето на комунизма, е всъщност войната на българското общество за историята. Тъй като този конкретно обект, този градеж, цитирам умишлено думи на професор Далчев, именно по отношение на това, което виждаме на екрана, това всъщност е война на българския народ или усилие на българското общество да върне истинската история, тъй като самият този монумент, той не е замислен като паметник. И тук отново, цитирал съм го нееднократно и отново ще цитирам самата документация по изграждането на този монумент, начина по който са събирани доброволно, образно казано, дарения за него и прочее. Идеята с замисъл, с който той е изграден, е била той да не бъде типичния войнишки паметник, а да бъде символ на българо-съветската дружба. И тук можем да се върнем и към чисто историческите аргументи, че на българска територия няма загинали съветски войни, които са участвали в бойни действия. Има такива, които са били ранени и са лекувани в България. Има такива, които са умряли от препиване с метилов алкохол или антифриз или там каквото са пили въпреки инструкциите. Тоест, този монумент, той символизира факта, че България е била окупирана и насилствено отклонена от своя естествен път на развитие, вкарана в съветската сфера и орбита на влияние и пълен контрол. И това е всъщност войната за историята. Българските граждани трябва да знаят истинската история, а факта, че е замислен като доминиращ пропаганден символ и инструмент, е точно това препятствие, което трябва да бъде преодоляно. Затова казвам, че това е българската Берлинска стена. Припознавате ли част от аргументите на господин Генов? Категорично не. Още повече, че имайте предвид, че дори Берлинската стена на някои места умишлено стои. И тя стои именно като паметник. А какъв е проблема за вас този паметник, прощавайте, че ви прекъсвам, да бъде преместен на друго място? Защо трябва да е точно там? Проблемът е, един от големите проблеми, е то няма това, да бъде унищожен, ще бъде преместен. Това, което се случи с паметника 1300 години България. Този, който беше до НДК. Mm-hmm.
той беше махнат не защото беше да, съветски или не знам какво си, беше махнат защото беше построен по времето на, на комунизма отново със същите аргументи. Знаете ли къде е сега? В един двор в Требич. Това е големия, големия проблем и с този паметник. Ние сега ще го махнем. Ще го махнем уж, защото е опасен, а пък след това ще го мислим къде ще го връщаме и как ще го връщаме. Господин Генов. 1300 години така наречения паметник, дело най-вече под така мъдрото и вещо ръководството на дъщерята на първия партийния държавен ръководител другаря Живков и Людмила Живкова, естествено, той е обект на един съвсем друг оценъчен и от историческа гледна точка, и от естетическа гледна точка разговор. Тоест няма място да сравняваме едното с другото? Много малко допирни точки са. Нека да погледнем на този процес, в който социализма, като се изчерпва с идеологически и икономически аргументи, от идеологически и икономически аргументи, тогава прихваща национализма като помощ на, като патерица. А комбинацията между социализъм и национализъм ние исторически я знаем. В България видяхме през възродителния процес. В този ред на мисли отново ще подчертая това, че комунизма като визуално наследство и като доминираща роля в българското визуално пространство, по българските градове, улици и площади, няма това място. Тук не говорим за истински реални паметници войнишки. Не говорим за културно наследство. Самия този монумент, той не е културен паметник. Искате да отговорите? Нямаме допирна точка. А разговора в момента наистина опира единствено и основно до сигурността. Компрометирана конструкция, десетки тонове на 35 метра над земята. Вижте, по същия начин паметникът на Съветската армия е паметник на борбата срещу фашизма и национал-социализма, като говорим за национализъм. И същевременно, но с това ние чуваме за това, че и той е проблемен и той трябва да се махне, защото не за друго, ми защото бил руски. Тук говорим за една последователна война с историята. То друг аргумент няма. Когато говорим за паметник на Съветската армия, паметника на 1300 години България, когато говорим за желанията за промяна и на националния празник, всичко е част от една и също една и съща последователност. Господин Генов, не съгласен? Обаче. Да, няма как да се съгласа лесно, защото три обекта в София си спомням, така на пръв прочит и без излишно огромно усилие. Още един паметник на съветския войн. Там вече наистина, доколкото твърдат историци и хроники в медиите, има кости на съветски войни. Това е паметника на булевард Черни връх срещу хотел Хемус, мисля, се казва в момента. В парка, който преди наричахме Заимов, на булевард Мадрид, там също има един паметник. При кръговото на надлез Надежда също в парка има един паметник. Поне още на 4-5 места имаме паметници на съветската армия. На тях обаче не пише Втората световна война, а пише Великата отечествена война. А Великата отечествена война започва, когато Сталин и Хитлер се скарват след инвазията и подялбата на Полша, 41-а година при нахлуването на германските войски в Съветския съюз. Тоест, дори това не е вярно от историческа гледна точка. Великата отечествена война е Велика отечествена за Съветския съюз, за всички останали световни граждани. Това е Втората световна война. И отново, това не е война с, а война за историята. И само да уточним нещо във вашата позиция. Вие искате изцяло да се... Личната ви позиция в случая да се премахне или да бъде преместен някъде? Личната ми позиция е премахване на композициите и преместването им в подходящо място. Да припомним, преди години, не знам дали е същия, кмета на Димитровград каза, че е готов да направи алея с подобни инсталации. Ето, Димитровград ще получи един стимул за това да привлича туристи с подобни изложения. Тоест, ако музея на тоталитарното изкуство в София се съмнява от геодезистка гледна точка дали ще може да ги приюти там композициите, може да се намери алтернативно място. А самата градинка след конкурс може да бъде рекултивирана и наистина да си върне облика, който е била, когато е замислена като княжеска градина. Тя е такава в общия устройствен план на София. Тя не може просто така да се промени тази градина. Няма ли знаете, там да се намери пресечната точка? Паметника е със същия статут в общия устройствен план, с който е Софийския университет. Това не се променя просто е така. Не можете да ревизирате историята, както ви скимне да днес... Чакайте сега само. Това какво ще се случи с градинката е съвсем друга тема, в която влязохме.
в някакъв момент вероятно ще коментираме и този въпрос и ще ви поканя. Какъв е проблем обаче да се намери пресечната точка между тези две позиции, които вие двамата в момента така изявявате в нашия формат, в нашето предаване? И паметника да бъде преместен на друго място, да не бъде унищожаван, да се бъде погрижено за него. Той, ако бъде преместен, той ще бъде унищожен. Паметника той... Не вярвате и не допускате, че може да има друго място по-подходящо, където да представя също някакви етапи от нашата история. Вие представяте ли си целият този монумент да бъде изграден някъде другаде? По начин, по който е направен на това място. Тоест, вие го искате там... така пак високо, не искате фигурите да бъдат поставени някъде. Искаме паметника, някъде искаме историята да бъде запазена такава, каквато е вече. Кой по какъв начин ще я оценява е друг въпрос. Добре, как ще обжалвате? Какъв е хода на събитията в това отношение, чисто юридически? Защото Изправи се България, пак припомням, обявиха, че ще обжалват това решение. Вие сте общински съветник, не знам това доколко е насочено към общинския съвет или някъде в друга посока. Не, това в случая е решение на областния управител основно. Тоест, обжалвате решение на областния управител. Точно така, да. Което беше от вчера. Имаме двуседмичен срок, в който ще го обжалваме. Ние опитахме да обжаваме и предната заповед, само че там, за съжаление, областният управител беше публикувал 6 месеца след издаването й. Така че беше просто чисто времево, нямаше как тя да падне в съда, но сме убедени, че тази заповед ще успеем да я съборим в съда и че тези аргументи, с които сега се опитват да махнат над паметника преждевременно, просто няма да издържат. Финални думи от вас, господин Генов. Ако искате, вземете отношение по процедурата за обжалване, ако искате, вземете отношение по цялостната тема. Това не е нещо ново. Не, изобщо всеки... ново. Да, сигурно разбирам 10 години вие какво вече... искате да допълните, но това, което аз имам предвид, е, че не е нова процедура на обследване на толкова масивни архитектурни съоръжения. За съжаление, този монумент на окупаторите, той 70 години, ако правилно смятам от датата на изграждането му до днес, около 70 години, той не е бил обследван. Нищо не е правилно за него. Нищо не е правилно. Ние наистина до онзи ден, образно казано, докато стана ясно резултатите, докато не станаха ясни от обследването в момента на композицията на върха на този постамент, ние не знаехме какво се случва. Сега имаме безспорни, очевидно безспорни. Аз мисля, че госпожа Манолова е много добре запозната с резултатите от тази експертиза. Данни, че конструкцията е компрометирана. Тази скулптурна композиция на върха е компрометирана. И най-малкото от съображение за сигурност, те трябва да бъдат реставрирани. Те не могат да бъдат реставрирани на място. Те трябва да бъдат демонтирани с цел реставрация. Нещо, което видяхме, да припомня на всички зрители, с паметника на цар Освободител срещу парламента. Политическият разговор... Казвате сега, че тук вече трябва приоритета за сигурността да е на преден план, а не идеологическия политически разговор, който го слушаме от 10 години. След това ще започне политическия разговор, да ги върнем или не, къде да ги поставим. И след това ще започне организационния разговор, административния, какви стъпки трябва да предприеме Столична община и Общински съвет за рекултивация на мястото. Добре. Това са три етапа. Първият етап е сигурността. Проблемът е липсата на доверие, че веднъж премахнати, че ще бъдат възстановени и върнати на място, няма да бъдат зарязани в някои това двор. Е валидно и в обратната посока. Липсата на доверие, че България някога ще излезе от посткомунистическата, постсоциалистическа носталгия и ще стъпи наистина на платформата на европейското, цивилизованото, демократично мислене. И едно от препятствията е именно този монумент. Затова го наричам Берлинска стена. Европейския модел е за запазване на паметниците. Това също и не е историята, така. Вижте Германия, както казах. Дайте да дадем примери от чужбина и това да е финала наистина на тази стена, тема. Дори тя стои. Има ли държави, които вече са направили преместването на конкретни паметници на друго място? Много. Давайте Прибалтика, с примерите. Защо? Прибалтика, какъв е проблема тогава? Украина няма да давам за пример. Те имат много сериозен военен аргумент, най-малкото заради това, че трябва да демонтират комунистическото наследство. Дава за пример Германия, господин Тодоров. В Германия имаме, да, Берлин, парка Кудъм, със сигурност, как се казваше, парка, забравихме. Не мога да ви помогна и аз в момента. Излезе ми от съзнание. Парка, в който е въпросния монумент. Там става дума за десетки хиляди загинали войници на Съветската армия. В Виена често дават за пример техният паметник на Съветската армия. Тези страни са освободени. В исторически план има страни, които са освободени, но има страни, които са окупирани. Ние сме окупирани от Съветската армия. Виена
Пример, който може да бъде даден, е с паметника на един от кметовете, Карл Люгер, който е антисемит. Паметникът е демонтиран с цел реставрация. След това има обществен дебат какво да бъде направен. Той е върнат на място, но наклонен като символ на някаква оценка, обществена и политическа оценка. Тоест има много примери за това как именно пропагандни градежи се демонтират. Тоест, да кажем има ли, начин, част от има начин да се намери Германия, така пресечената точка между двете страни, за да се стигне до едно общо решение. Едновременно паметника да не бъде унищожен изцяло, от другата страна да бъде преместен и да не бъде фокуса на сърцето на една столица, чисто идеологично. Не бих казал, че балансът е, да бъде премахнат от там. Балансът е... Преместен. Той има също... предвид, да. Балансът, който може да се търси, разбира се, е в оценката, която се дава на едни или други събития. Аз не случайно дадох за пример отново. Ама, нали знаете, че всеки един от нас има различна оценка за събитията. Вие имате една, господин Генов друга, аз имам трета. И това е смисъла на паметниците. Това е смисъла на историческата памет. Тя да може да се вижда и да бъде оценявана, а не да бъде дезабравена. Ма тя няма да бъде забравена, ще бъде, този паметник ще бъде на друго място. В двора в Трибич или в покрайнините на Димитровград. Това общественото обсъждане би трябвало да проработи в случая. Спора струва ми се около това, че всъщност този монумент, този градеж подменя историята. И усилието историята да бъде възстановена се обявява като битка за историята. Всъщност всички български граждани, които познават достатъчно добре нашата история, знаят какво се случи на 9 септември 1944 година. България беше нападната без да обявила война. Съветският съюз изпреварващо обявява война там 2-3 дена по-рано. Тоест България е била окупирана, не освободена държава. Стига до София. Да, България е била окупирана държава и благодарение в някаква степен, исторически няма да е некоректно го кажем, на Съветския съюз България не е сред победителите. Господин Тодоров прави така мимики възмутени. Това е абсурд просто. Този момент подменя историята. Ние сме част от тристранния пакт във Втората световна война. Отново, да. По начин, по който е Германия и Австрия. Австрия като част от Аншлуса. Но така или иначе, казвате, че Германия била освободена от съветската армия, от обаче България, да, и от нацизма, България обаче била окупирана. Разликата, но аз не я виждам, особено ако говорим за източна Германия. И едната, и другата част са били част от съветската сфера на влияние. Казвам... Обаче едните са освободени, другите са окупирани. Извинявайте много. Отново е отношението към историята. Вижте, източен Берлин. Все още пазят имената на улиците си. Като отиде дете в източен Берлин, един от големите булеварди се казва Карл Маркс алея. Аз не казвам аз, че България е била окупирана. Това са международните документи. Съветската армия е окупационна за България. И в този ред на мисли отново историята трябва да се знае. И ако тя е била подменена, знаем, че победителите пишат историята. Това клише, тя просто трябва да бъде възстановена по начина, по който е възстановена. Да, България е съществувала, е била, е се развила. Да, България е била част от тристранния пакт, но ние умишлено премълчаваме, аз не, но опоненти по темата премълчават въпроса с това, че ние сме били подтиквани от Съветския съюз да влезем в този пакт. Соболевата акция в София, факта, че Съветския съюз, армията ни похищава целият архив, той в момента е в Москва и Русия няма намерение да ни го върне, а от този архив ние ще научим, ако ни върнат документацията, ще научим много неща, именно за тази история, чиято подмяна символизира монумента на окупационната Червена армия. Господа, времето ни приключи. Темата със сигурност ще продължим и тя пак ще бъде в същите рамки, подозирам, тъй като на обществено обсъждане тепърва ще се решава къде да бъде преместен този паметник. Да видим какво ще се случи с вашето обжалване по отношение на решението за премахването от това място на паметника на Съветската армия. Изкушавам се, макар и много да влязохме във времето, една снимка да ви покажа, изключително коментирана през последните 24 часа. Светлината в нас, тази арка, която грейна пред Свети Александър Невски, изненада някои столичани. Така аз чета периодично в социалните мрежи какво се случва и килимчето. Всъщност, този дизайн на практика е взривил към мнението и изблъска на хората с тази арка. Тя, доколкото разбрах, е за коледните празници. Украсата е част от тази годишната кампания Светлината в нас за отбелязване на Коледа и Нова година. Какво мислите с по едно изречение? Изкуших се. Нямаше как да не ви я покажа тази снимка. Господин Тодоров, вие сте общински съветник също. Да, може би той е по-добре първо да коментира, да.
това е много ясен знак за какво се харчи обществения ресурс. Виждате се, аз няма да давам оценка за естетическите качества на това съоръжение. Според мен мястото му там е дискусионно, повече от със сигурност повече от естетическите качества, дори на паметника на Съветската армия. Дори го сравнихте с паметника на Съветската армия. Добре. Сега, това е естетически въпрос. По отношение на естетиката всеки има собствено мнение. Силно дискусионно е. Знаем максимата напоследък популярна в българското общество, че всеки сам си преценя. Ако аз трябваше да подпиша разрешението за тази арт-инсталация, бих се замислил много сериозно. Бих разгледал подобни практики, бих ползвал консултанти, които са така имена утвърдени в българското публично изкуство, визуално публично изкуство, нали, средата публичната. На мен ми седи странно, особено този килим полукален, полунамокрен върху паветата, тази златна, нали, препратката, светлината в нас, която не бих определил точно като в пряка връзка, нали, с християнския храм отзад. Ако аз бях общински съветник, малък кмет или кмет на Столична община, бих се затруднил много да положа подписа си по това разрешение. Но естетиката, той не работи. Какво задавам аз въпроси? Но естетиката е много субективна категория. Нали, знаем на вкуса и цвета. Приятели нямаме, нали, товариши нямаме. Само да кажа, че София е все още тъмна, няма поставена коледна украса. Те побързаха да сложат това. Благодаря ви, господа. Благодаря ви. Подозирам, че ще има още коментари по повод тези златни арки с това килимче пред Свети Александър Невски. Пети пореден опит ще се прави на 18 декември за избор на председател на Столичния общински съвет. И вчера този четвърти опит се провали. Предстои пети, както ви казвам. Да видим дали ще заработи този Столичен общински съвет. А пък до тогава предполагам, че ще има развитие по отношение на общественото обсъждане за паметника на Съветската армия. Можем да изненадаме света с първи предсрочни местни избори в София. Също нищо чудно, не е изключена хипотеза. Все повече намирисва на нещо подобно, но да видим. Още месец и половина остана, да. И отиваме на там. Не, за провала. Още десетина опита. Провала в общински съвет с това да извърши първата си задача е неоспорим. Благодаря ви. Вече дали може да се стигне до предсрочни избори е дискусион. Благодаря ви много.